нашият Господар и Господ, комуто да бъде слава от сега и за винаги. Обичаме Те, Исус. И отново, Господи, искаме да ни получаваш чрез Святия Ти Дух. Това, което имаш от небето, аз те молявам, нека дойде мъдрост във всеки сърце, върху всеки един, за да може, когато говорим това слово, това поучение, да го разбираме, Господи, да го прилагаме в нашия живот, да помогнем и на други, и те да могат да приложат това слово в собствения си живот, за да можеш Ти да бъдеш прославен, а съдбите ни да бъдат променени. В името Исус, Отче. Времето, което посвещаваме на Тебе тази вечер, нека бъде за благословение на душите ни. Отново те моля и за тези, които не успяват да влезнат в уроците си. Моля те, Господи, дух на отговорност, Ти да им дадеш в сърцата, за да могат след това да си слушат урока, да си гледат урока и лайв, за да могат да вървят заедно с нас. В името Исус, Отче. Амин. Амин. Така, миналия път говорихме върху 9 глава, ако си спомняте, на Матея. И там казахме, че има няколко неща, няколко истории, загаднахме за няколко истории за паралитикът, който, нали, Господ му прости греховете и го изцели. След това призоваването на Матей видяхме като негов ученик. След това видяхме изцелението на 2 жени. Едната с кръвотечението, а другата, която нейната дъщеричка беше умряла и така нататък. Накрая виждаме една по-голяма кулминация даже за слепите, които Исус им връща зрението. И как наистина накрая цялата тълпа, множеството, Исус казва, че ги съжали и започна да им показва милост и спасение. Но имаше една друга група, наречените фарисеи и садукеи, които искаха да хванат Исус в крачка, като че ли, но виждаме Исус и неговите поучения, виждаме и отговора на Исус към тях. Така че когато говориха, той им каза, здравите няма нужда от лекара, болните. И ние видяхме накрая как изгонва демон от един ням човек, който е бил обладан от нечистите духове. Това беше демонстрация на Божията сила. И даже ние така си го... Заглавието не беше такова, нали? Божията власт и сила. И накрая 36 до 38 стих, виждаме нещо уникално, което е в сърцето на Бога и в характера на Исус даже, в характера на самия Бог, как се смилява за хората, смилява се над тълпата, защото са много уморени и разпилени като овце без пастир. И той накрая даде една молба към своите ученици, която молба и до ден днешен важи и за нас като църква. Казва, молете се на Господаря, на жътвата да изпрати работници. И знаете ли, тези работници са призвани, тези работници са родени и днес. Но тези работници, които Бог иска да изпраща, защото жътвата е голяма, прекалено много голяма. Ето виждате, той сподели нещо. От Украина има нужда, оттам имат нужда. Това е жътва. Но работниците понякога не стигат. А един работник означава да е готов. Това означава, когато е екипиран, когато е обучен, когато някой се занимава определено време с него. И както в казармата. Не можеш да пуснат... Вчера ми влезна в казармата и веднага автомата в ръцете му бяга и там има враг, стреляй. Той трябва да мине някаква форма на обучение. В християнството е абсолютно и същото. И като казвам форма на обучение, аз съм благодарен на Бога за това училище, защото един вид сега в момента, може би си казваш, какво толкова прави пастор Чакъров? Говори ни тук за Матея, говори ни за разни неща. Аз не знам утре или други ден, или след 2 години. Къде може да постави Господ? В какво служение, в каква позиция? Никой не знае нищо. Само Бог знае бъдещето. Но винаги трябва да бъдем готови, за да може да бъдем научени по този начин, а ние да учим и други. Като казах така, сега от няколко дена имам един разговор с едни мои приятели от Ямбол. Нахъсани са. Искат да направят една група,
Само от Ямбол обаче искат да почнем на училище, така онлайн с тях. Защото един познат мой им говорил много и сега се съгласиха да видим с тях как ще дирижираме нещата. Ако ще е Господ. Защото и аз съм уморен, и аз съм човек. Не мога навсякъде. Така, това беше 9 глава. И сега да преминем към 10 глава за бързо. Защото аз искам за бързо да ги минаваме главите, за да може да минем и към другите евангелия, ако е възможно. И 10 глава виждаме нещо много, много, много силно, още в самото начало на главата. 10 глава, още в самото начало, още в първите стихове. Вижте апостол Матей как започва. И като повика 12 си ученици, даде им власт над нечистите духове да ги изгонват и да изцеляват всякаква болест и всякаква немощ. И във втори стих казва, ето имената. И изброява 12 апостоли. Тук, значи виждаме в 9 глава призоваването на Матей, но тук в 10 глава виждаме призоваването на всичките ученици. И вижте казва, първият Симон, всъщност това е Петър. Спомняте ли си? Нали? Когато го назова, когато му каза, когато той получи божественото откровение, питайки, а според вас кой съм аз? Тогава Петър му каза, ти си Христос, синът на живият Господ. Той се обърна към него и каза, това вече към 16 глава на Матея го пи. Ще стигнем до там живот и здраве. Там е описано в тази глава точно това нещо, тази история, този разговор, 16 глава. Тогава Исус му каза, а ти си Петър, т.е. вече не си Симон. Даде му ново име. Симон получи нова идентичност. Получи не само ново име, получи нов характер, получи нова вяра, получи ново разбиране, получи новата си съдба. По същият начин, сега се сещам, просто не е записано в урокът ми, в Откровението на Йоан пише за новите имена, които само Христос и лично човекът разбира и знае новото си име. Разбирате ли? Да, ти си Галя, да, ти си Йордан, ти си Минка, аз съм Митко, но има имена, които Исус ни познава с това име. Примерно, ако ти на земята теб те наричат Галя, има име, което Исус ти е назовал и в небето такова име върви. Не само името Галя, примерно добродетелна. Примерно казвам, добродетелна. И теб те познават в небето като добродетелна. Това е име. Разбирате ли? И никой друг не знае това име. Казва малко камъче на него новото име, което никой не знаеше, освен Исус. Слава на Бога за това. Просто ми дойде този стих, сега се сетих за този стих. И тук казва Симон, който се наричаше Петър. Ето. След това казва и Андрей, неговият брат. Виждаме, че те са двама брати. Яков Заведеев и Йоан, неговият брат. И така, виждаме още двама братя. Виждате ли, само фамилии. Ето затова е благословение, когато Стария Завет има един стих, също много го обичам. И той не ми е записано тук, но се сещам за този стих сега. Книгата Исус Навин, 24 глава, завършва нещо много силно. Исус Навин прави една силна декларация за себе си и за домът си. Казва, не знам за вас, не знам, но аз и моят дом, моето семейство, моят дом, ще служим на Господа. Така завършва 24 глава Исус Навин. Виждате ли колко е важно с цели семейства да служим? Знаете ли защо го казвам с цели семейства да служим е важно? Защото е по-лесно. Трудно ти беше първата година, втората година, Минка, нали? Трудно ти беше. Илия не беше против Бога и против църквата, но те возеше до църквата и се връщаше, нали? Колко пъти стоеше пред къщи, висеше в колата, не щеше да слиза, нали? Но сега ти е по-лесно, нали? Началото на Елена също не й беше много лесно. Тя ходеше сама, зима, лято. Чак зима, лято, не чак толкова с дълго време, защото аз след 2 месеца след нея повярвах и аз. Деца вика. Но в началото й беше трудно. Така че благословение, когато цяло семейство ходи и вярва и ходи на църква. И вижте, тук по цели семейства са призовани
да служат на Исус. Заведеев и така неговият брат. Филип и Вартоломей, Тома и Матей Бирникът, Яков Алфеев и Тадей. Симон Зилот и Юда Искариотски, който го и предаде. И така. Тия 12 души Исус ще спрати, заповяда им, казвайки: не пътувайте към езичниците и в Самарински град. Не влизайте. Значи, виждаме нещо много важно. Виждаме изпращането на 12-те, овластяването, дава им власт. Нали, тук говорим преди кръста. Още преди кръста. Второто нещо, когато той им каза: ето, давам ви всяка власт, това вече е чак на 28 глава на Матей. Преди да си иди в небето Исус, преди да се възнесе. Когато победи смъртта яда, тогава той казва: да, аз може да не съм с вас, но ето, давам ви, ето, давам ви, ето. Там добавя думичката: ето, давам ви всяка власт и на небето, и на земята. Докато тук вижте показва. Даде им власт над нечистите духове. Втори стих. Разбирате ли? Казва, не, първи стих. Даде им власт. Даде им власт. Но вижте, като казва даде им власт, това не е окончателна власт, която виждаме тук. Докато в 28 глава на Матей, чуйте ме добре, това е много важно. Преди да се възнесе Исус, дебело подчертава. Тук казва, имате мисия. Сега ви изпращам за тази мисия. Специално за този случай, специално за тази мисия ви давам власт. За тази мисия. Имаше определена мисия да идат да благовестват. Но там в 28 глава, там нямаме само мисия. Там е нашия начин на живот. Разбирате ли разликата? Това става наше вече. Тук си овластена и овластен, защото Христос на момента е решил така за определен вид работа. Но при възкресението на Исус и възнесението му, това окончателно Бог го е решил. Исус го е решил и казва: така съм решил, така ще бъде. Затова там добавя думичката ето, давам ви всяка. Демек ето пояснява за винаги. Докато тук има за определен вид работа, за определена мисия. Разбираш ли, лице? Защото все още не бяха кръстени в Святия Дух. Все още нямаше тази божествена сила в тях. А силата на Святия Дух носи тази сила от небето в нашия живот, в нашето служение. Така че е много важно това нещо да го разберем тук, още в самото начало на 10 глава. За определената мисия, където ги изпраща Исус, за определената мисия ги овластява. Докато в 28 глава за винаги е овластена църквата на Исус. За винаги. Амин. Това е много важно. И казва, вижте, и има инструкции. Второ място, значи първото нещо, първата точка, овластяването на учениците и изпращането на мисия. Виждаме една мисия. Но второто нещо, втората точка казва, има инструкции в тази мисия и вижте инструкциите. Първото нещо. Не отивайте към езичниците. Тоест, мисията беше само към израелския народ. И за израелския народ. Но не и за езичниците. Значи, Исус за това дойде. Имайки Израел за възлюбен народ, намерението на Бога да работи само с Израел, но тъй като за няколко хиляди годинки Израел като народ закоравява вратът си, не приемайки Исус за Месия, не приемайки Исус за Господ, не познавайки времето, че Той се е родил, тогава Бог има план Б. Обръща лицето си към езичниците, към нас, към Галя, към Ицо, към Минка, към Митко. Даже в Римляни апостол Павел казва, понеже ние много знаем, езичниците много са гордеем, езичници това означава не евреи, не евреи, не юдеи. Всички останали са езичници. И понеже ние сме се похвалили малко спрямо еврейския народ, мислейки, че Бог се обърна към нас, а тях ги заряза,
на тях им обърна гръб, а всъщност не е така. Той може да е обърнал лицето си от тях да работи в момента с нас, с езичниците. Но чуйте добре. Но дълбоко в сърцето на Бог, в центъра, в сърцето на Бог, стои Израел. Израел стои там. Не, че ние не сме там, но възлюбеният народ е самият Израел. И като казвам така, казва, отивайте само до изгубените ми овце. Тоест, за изгубените овце той няма предвид теб и мен, езичник. Изгубените от Израел има предвид. Затова, че той ги изпраща и сега има една глава в Метея, ние ще я разнищим по-нататък, когато Исус се качи на хълма малко преди да влезне в Ерусалим и там много плака за Ерусалим. И защо плака? И той казва едни думи там. Ерусалиме, Ерусалиме, не позна времето, в което те посетих. Тоест, изпраща вестителите си, изпраща апостолите си, изпраща пророците си, те не разбират, че те са пратениците на Бога. И не само, че не разбират, чуйте, продължава същата глава, когато плаче Исус и казва, ти, който убиваш пророците ми с камъни, убивах и ги даже. И въпреки това, когато казва, отивайте само до израелевият народ, има изпредвид да могат да се обърнат изцяло към Бог. Към онзи Бог, който ги изкара от Египет, към онзи Бог, който ги прекара през Червено море, към онзи Бог, който ги прекара през Йордан, към онзи Бог, който беше Бог на Моисей, на Авраам и на Яков. И искаше да им каже и нещо много важно. Чуйте, казва, кисия не си взимайте. Това са много деликатни моменти. Хайде да речем, пращате Бог на мисия и казва, Минка, Ице, Галя, отивате къде? Отивате в Германия, пращам ви в Германия на мисия. Дори да не е в Германия, от единия край на България отивате в Северна България. На мисия. Нали? И вие се радвате и казвате, о, Божията работа. Тръгваме, Господи, благодарим ти. И в един момент Бог ви казва, пари не взимайте. Чакай сега, как ще пътуваме? Веднага, нали, ще трябва да се храним. Какво ще ядем без пари? Къде ще спим? Нали? Обаче, вижте, има дълбока мисъл Бог в тази дума. Кисия не взимайте. Искаше да, вижте, изпращайки ги на мисия, да освобождават, да изцеляват, давайки им властта, успоредно с това, което им даде Исус. Казва, ето, давам ви власт, демони ще треперят от вас, ще освобождавате, ще изцелявате. Успоредно с това обаче, искаше да ги научи на нещо. Но ето, казвам ви, кисия не взимайте. Нито турба слагайте. Искаше да ги научи на нещо много важно. Искаше да ги научи на доверие. На доверие. Изцяло потопени в доверие и вяра към Него, че Той се грижи за всичко. И затова много обичам един стих, който апостол Павел казва. Не се безпокойте за нищо, но за всяко нещо с молба и прошение застанете пред вашия Господ. Защо? Защото Той знае от какво имате нужда. Той знае. Когато Божията мисия е Божия, Той има всичко. При него има всичко наредено. Той е промислил и за буса, той е промислил и за парите, той е промислил и къде ще иде буса. Когато обаче е Божията мисъл, когато е Божията мисия. Ако не е Божията мисия, апостол Павел казва, желание за добро имам, но злото ме изпреварва. Днеска точно така обясних на тази жена. Желание имам, не че нямам. И апостола казва така, желание имам за добро, но злото ме изпреварва. Тоест понякога ситуацията е такава, че не е възможно. И по същия начин виждаме, има и предупреждение в тази глава, между другото. Предупрежденията са непосредствено, вижте, предупрежденията са непосредствено след инструкциите, които им дава. Демек, сега да ви уточня. Първо ги праща при израелския народ, дава им инструкции, дава им указания, след това ги насърча, казва, не взимайте нищо, аз ще ви храня, аз ще ви обличам. Припомни, знаете ли, имам чувството, че той искаше да им припомни онази картина, която Моисей преживя с израелския народ. През деня аз ще ви закрилям като облак,
да не ви пече слънцето. През нощта аз ще ви топля с огнен стълб, ще ви храна с манна. Всичко Бог правиш. Те нищо не правиха. Имам чувство, че точно това беше една преносна картина в разговорът им с учениците. Това се случва и с учениците. Той искаше да им каже, не забравяйте, Моисей не взема нищо. Еврейският народ нищо не взема. Бог ги хранише с манна, с пътпадъци, с манна. Вярвате ли на това? По същия начин аз се грижа и за вас. Имайте доверие във властта, която ви дава, отивайте и изцелявайте. По същият начин. И вижте, не само, че има инструкции, крайна сметка най-накрая казва, има и предупреждение. Значи, хайде пак да върнем сега, да си опрестим нещата. Виждаме, призоваването на 12 апостола дава власт на 12 апостола поименно, виждаме фамилиите им там, поименно, дава им инструкциите, казва да не отивате при езичниците, отивате при изгубените. Моя народ са изгубените. Искам да ги върнете при мен, еврейския народ. Това са инструкциите, обаче в един момент след тези инструкции казва, сега важно, има предупреждение. Значи има и предупреждение. При всяко благословение от Господа, при всяко, трябва да сме много внимателни. Ето, като казва предупреждение, сещам се за една глава в Стария Завет сега. Примерно 28 глава на Второзаконие да вземем. Айде да речем. Не ми е записано в това, но се сещам. Там има нещо уникално. Там има нещо уникално за благословение и проклятие. Прочетете си го, намерете си го, Галя. 28 глава на Второзаконие, запомнете си го. И там казва така, започва. Ако слушаш внимателно гласът на своя Бог и върши всичко, което ти е заповядано, и продължава, казва, ще бъдеш благословен на полето ти, ще бъде благословено влизането ти, излизането ти, ще бъде благословен домът ти и продължава. Благословение, благословение, благословение. Вижте, само от една причина. Ако слушаш внимателно и ако изпълняваш всичко, което ти е заповядано. Но веднага отиваме към втора точка. Но ако не слушаш внимателно и ако не вършиш старателно всичко, което ти заповядвам, ще бъдеш проклет на полето, ще бъде проклето влизането ти, излизането ти, родът ти и всичко това нещо. Виждате ли? Ето за това е много важно, когато говорим за предупрежденията на Исус, да бъдем наистина внимателни към думата на Господ, когато Господ ми казва, че трябва да не правя нещо, което до сега съм правил, защото на едно друго място Бог казва, Бог не е за подиграване, моментално трябва да спра това. Защото това е предупреждение за моята душа. И вижте, в тази глава съдържа и предупреждение за преследване. Казва, да, ще ви преследват, ще ви гонят. Но искам да ви кажа, бъдете мъдри и да знаете как да реагирате. Примерно на работното място някой ти каже, айде стига, знам каква си. И ти от странно и от гордост някой друг да не си спомни за тебе каква си всъщност наистина, отвръщаш. Аз ли? Ами ти си по-долу. Отвръщаш. Разбирате ли? Но вижте, има едно предупреждение дори към нас днес. Предупреждението, знаете ли какво е? Предупреждението казва, ние го разглеждахме това нещо, пропътя на планината. Ако солта обезсоле, внимавайте. Ние сме солта. Това е предупреждение, ако солта обезсоле. Тоест, ако станем безразлични, ако станем студени, ако станем хладки, ако отвръщаме на злото с зло, зъб за зъб, око за око, тогава ние не спазваме Божите инструкции и това предупреждение ще ни настигне. Така. И вижте, не само това, но той им дава една друга представа вече, предупреждението, което той има казва, как да реагират. Казва, ако влезете в някоя къща, в някой град, това е чудесно нещо, ако там има син или дъщеря на моят мир, демек, ако отидете на гости у някоя къща и там има християни, които вярват, обичат Исус, казва, вашият мир нека остане в този дом. Но ако отидете в някой дом и те ви изгонят, не ви приемат, нахокат това, какво правиш тук? Кой те покани тук? Малко да пием кафе. Я бе го тук. Аз не те искам вкъщи. Дали? Така алегорично му казвам. След това Исус казва, изтопете краката си, праха
праха и казва, вземете мирът си и си отидете. Демек, няма нужда да оставиш твоят мир там, защото няма такива синове на мира. Не знам дали ви е познато това, не знам дали си преживял такова нещо. Не знам. Аз съм го преживял. Да. И така. И казва да бъдем разумни, като змиите, незлобливи, като гълъбите. Това също инструкции. И вижте, казва така. Когато отидете на мисията, има една определена цел в мисията, както тази цел днес Бог я даде на своята църква, на теб и на мен. Казва, когато мисията каква е всъщност? Да проповядват небесното царство. Ето затова ги изпращаше Исус. 12 ученици им даде власт, но им казват, освобождавайте, изцелявайте, но направете и нещо много важно. Никога не го забравяйте. Проповядвайте за небесното царство. Проповядвайте за моето царство. Защото неговото царство съвсем скоро отново слиза на земята. Не взимайте нищо, нито злато, нито пари, нито 2 ризи. Майко мила, не знам. Ние ако не се преоблечем по 2 пъти на деня, не знам какво става с нас. Минка. А виждате ли тук и с какво казва? Не взимайте 2 ризи. Не знам обаче някои хора гардеробът им с пулка вече от много дрехи. Представете ли си, Бог ти каже на мисия Галя, обаче казва, няма да взимаш нищо, взимаш една тениска, ни дънки, и не маратонки, без пари, без нищо, тръгвай. Не, първото нещо знам какво ще стане. Ще има пазарлък. Чакай малко сега, дай да взема още един чифт дънки, поне още едно яки само да взема. Хайде, пари няма да взема, ама яки, ама това трябва да взема. Чуйте, виж какво казва. 2 ризи даже да не взимате. Много, нали, сериозен Бог. Нито 2 ризи, нито обуща, нито тояга, тъй като работникът си заслужава прехраната. Ето това е уникалното тук, защото Господ се грижи за своите деца, за своите служители, за своите изпратеници. Така. И когато влизате в града, казва инструкции за града. Значи, първото нещо, инструкциите, вижте, инструкции за мисията. Първото нещо, по точка А. Инструкции за мисията. Да проповядват единствено за израелския народ. Без езични. Това е първото. А. По точка Б. Какво да проповядват? Небесното царство, което наближи. По точка В. Какво да правят? Да изцеляват болни, да изгонват демони, да дават безплатно това, което са получили вече от него. По точка Д. Как да пътуват? С такси. Как да пътуват? Днеска без коли ние не можем, нали? Вижте, казва да не взимате със себе си злато, нито сребро, как да пътуват, нито пари, нито търпи, нито 2 ризи, нито обуща, нито тояга, тъй като аз се грижа за вас. Работникът си заслужава прехраната. Инструкции има също така, по точка Е, инструкции има за пребиваване в градовете, когато влизаш в града. Какво трябва да правиш в града? Казва, когато влизате в град или село, да питат кой е достоен там или има ли вярващи там. Първото нещо, ние, когато отиваме в чуж град някъде, какво правим? Търсим църква. Търсим християни. Вие, когато дойдохте в Холандия, първото нещо, което направите, какво е? Да, отидахте да видите оранжерите къде са. Да, да видите къде е счетоводството или с кой ще работите. Нали? Това е много важно. Но веднага след това какво направихте? Има ли църква тук? Няма ли? Има ли християни тук? Нали? Това е същото. Казва, когато влизате в град или село, да питате кой там е вярващия. Аз имам една така черта. Където и да, без значение. Алена, знаете ли какво ми вика? Дори на Марс да идиш, на Марс, ти и там ще направиш църква, ще намериш вярващи и там. Викам сигурно, да. Защото това е животът ни. Това е част от нашия живот. Това е системата ни. Това е нашата съдба. Ние не можем да избягаме от нея. И казва да поздравяват хората, ако домът е вярващ, техният мир достане там. На мен ми се е случвало, знаете ли, сещам се за една случка сега. Отидах да питам за едни пари, които ми дължаха на мен, точно за нова година.
И вместо да си намеря парите, да ми даде човекът парите, изядах 2 плесника. Първо му удари от едната страна, викам, хайде и другата поне. И той наистина посегна, обаче аз не му отвърнах. Но разбирайки словото на Господа, казва, ако няма син на мира в този дом, демек ако не е вярващ, изтъпнете краката си. Прахът нека остане там. Вземете мирът си и си заминете. Такъв дом не заслужава твоят мир. Той не е наш, той е на Бог, той е Исус, ни го е дал този мир. И аз тогава го направих това нещо. Съвсем съзнателно го направих. На прага на неговата врата отвънка, просто си изтупах краката. Нищо не го казах. Нищо на това. Те не разбраха даже какво направих. Но си изтупах краката. Си казах, не заслужава твоят мир. Това е. И така. Има едно друго предупреждение. Исус ги предупреждава нещо много важно. Не знам за нас днеска дали е важно. Но той ги предупреди, защото ги обичаше. Искаше да ги предпази. Искаше да види тяхната реакция, когато започне народа да ги отхвърля. Каза, бъдете готови, искам да видя вашата реакция, когато дойдете в някоя къща, когато ви изхвърлят от къщата навън, да видя как ще реагирате. Днеска на нас как ще ни подейства, нали? Ако някой ти каже, не искам да влезнеш в моя дом, не те искам вкъщи, да не си стъпала вкъщи, нямаш място в моя дом. Как бихме реагирали ние? Днеска е това много, много е важно. Ама ние сме вярващи, тя ти е сестра. Понякога двете сестри не са понасят и не се искат даже. На мен ми е познато поне. Тази църква се е случвало. И сме се молили Бог да събере двете сестри отново в единство. Както и дъщеря и майка също. И вижте, казва, внимавайте каква реакция ще имате. Знаете ли защо ги предупреждава за тяхната реакция? Защото Исус не е забравил и иска да ни напомни на нас, Галя, нещо много важно. Иска да ни напомни, че ние сме Неговата светлина, Неговата сол, Неговата правда. И според нашата реакция, хората ще забележат. Или ще дойдат при Исус, или ще си отидат от Исус. Това е много важно. Как реагираме ние на хората? Знаете ли, сещам се за още един пример. Проповядвах в Перущица. Църквата беше много пълна. Нямаше место. Говоря в рамките на 7-8 години назад, може би. Там някъде. В един момент обаче, докато проповядвам, влиза едно младо момче, пян. Много пян. Застава на вратата и, нали, той е пян, ама си вика, нали, алелуя, алелуя. И разпоредителите отидаха до него и айде, то си накана, айде отли. Айде. И така, нали, църквата възмутена, защото се обаждаше аз, докато проповядвах. Амин, алелуя. Добри неща, добри думи. Но понеже само, вижте, състоянието му не отговаряше на критерия, с който ние, критерии, макар че това не е правилно, но обаче в нашите очи критерия за вярващ човек е да е трезвен. Демек той не може да е пиян. А напротив, вижте, Исус казва, елате такива, каквито сте. И докато разпоредителите искаха да го отблъснат, да му отворят вратичката, даже бяха отворили вече вратата, аз от амбона се обадих. Оставете го, вика. Даже му помогнете. Докарайте го отпред, нека седне отпред на стола. И влезе, седна на стола. Знаете ли какво направи той? Завърши църквата, попитах, иска ли някой молитва. Той стана и каза, аз искам да приема Исус. Пян. Да. И трябваше да се молим за него. Пян. Не казвам, че единственият случай съм аз. Аз вярвам, че има много такива случаи. Но аз благодаря на Бога за случаите в моя живот. И вижте, това е много важно, каква реакция ще имаш. Говорим, вече не знам коя точка е, точка И, ако не се лъжа. Да, беше предната, да, И. По точка И, реакцията при отхвърляне. Това е много важно да видя твоята реакция. Когато някой каже нещо на работа срещу тебе, дали твоята реакция ще бъде същата като неговата. Или ще му се усмихнеш и ще кажеш, Господа те благославя. Не е трудно.
Трудно е за онези, които не искат. Лесно е за тези, които казват, искам да живея с теб. Искам да умра за теб. Искам моето его да умре даже. И така. И последната точка, която е, не знам как ви ги пишете, и кратко ли идва там, не знам коя точка, 8 ли. Предупреждение и насока за поведение. Не само каква ще бъде нашата реакция, но какво ще бъде нашето поведение също е много важно. Защото реакцията, знаете ли, реакцията е мигновено нещо. На момента нещо правиш. На момент. Затова го наричаме реакция. Ако ти посегна нали, отдалече или взема нещо да хвърлим срещу тебе, Минка, наведа си взема камък, малък камък и го насочи към тебе, мигновено твоята реакция ще бъде да се отблъснеш, нали, да се опазиш. Реакцията е нещо мигновено на момента. Просто или правиш нещо, което е добро, или правиш нещо, което е лошо. Това е реакцията. Докато поведението, това вече е характер. Поведението показва всъщност кой си. Не само реакцията може да ми покаже на хората кой съм, но поведението ми говори повече от реакцията. Ето затова казва, има едно предупреждение и насока за нашето поведение. И вижте нашето поведение какво е. Той казва нещо много силно, вижте. Изпращам ви като овце между вълци. Баш мели ме девла. Меджал и Ангелина. Бичал и овка. Меджал, еди кой си. Не. Диди Илия. Мъжът ми Диди. Виждате ли, понякога такова нещо може да има. Исус предупреждава, че ги изпраща като овце между вълци. И не само това, но веднага след това казва, но и има съвет. Бъдете разумни като змиите и незлобливи като гълъбите. Това е 10 глава, 5, 42 стих. Също. Нека Господ Бог да ни благославя, да може с живота си хора да покажем наистина не само поведението, че сме Христови, но че Христос живее в нас. С реакцията ни. Защото на мига може да направиш катастрофални неща само за секунда. И после цял живот да съжаляваш. Говорейки за тези неща, той се обръща към учениците за съвет и им дава инструкции, казва им това може да се случи, внимавайте в това може да се случи, имайте поведение. Днес е абсолютно същото. Ние сме също ученици на Исус. Ние също сме последователи. Не може да говорим теоретични неща само за това време, докато може да бъдем практици. Практичното нещо днес да го приложим в нашия живот. Каква ще бъде реакцията ми, ако някой говори срещу мен? Или пък предадат информация, че някой друг говори на работа срещу мен. Каква ще бъде моята реакция? До вечера в квартирата виж какво ще го направя. Само да ми дойде. Само да се прибере до вечера. Тогава питам какво е нашето поведение. Последната точка, какво е твоето поведение тогава, нали? След като вече Исус ни е предупредил, никой не е виновен, ние сме си виновни. Бог ни е казал, аз ще се грижа за тебе, не дай да взимаш нищо. Не се грижи за ризите си, за дънките си, за якито си, за скъпите си парфюми, за скъпите си колекция Адидас или там Коко Шанел. Примерно. Не. Аз съм този, който те снабдявам с всичко. И най-важното казва, и никога не забравяйте. Проповядвай моето царство. Тоест, дори на работа, с твоето поведение да показваш кой е Исус. И ако те попитам, каква жена си ти, бе? Тогава започне да говори за царството. Има и врата отворена вече. Бог отваря вратите си. Има инструкции да проповядваме това до изгубените. Но вижте, мисията на учениците бяха, ето това е разликата сега. Мисията на учениците бяха до изгубените на Израел само. Да работят само с изгубените от Израел. Докато нашата мисия, Църквата на Христос има мисия. Да проповядваме между народите. Слава на Бога. Разбирате ли? Разликата сега. Това е голямо благословение. Но учениците Исус им разреши да благовестват само между юдейския народ.
Само между евреите. Докато на църквата си, на теб и на мен казва, идете между народите, кръщавайте ги, правете ученици. На църквата Бог даде по-голяма власт дори от самите ученици. А ние не го разбираме това нещо. И не само власт, по-голяма отговорност поставя в ръцете на църквата. Имаше и апостоли, които Бог им каза, хайде ще ви изпратя. Примерно Тома отиде в Индия и там намери своята смърт. Знаете ли как умря Тома? С ножове. Той беше така, с ножове раздран. Удраха кожата му. Както се дере яре. Кожата на Тома беше свалена. Петър получи своето откровение и казва, трябва да ида до Рим, не мога, но в Рим ще умра. Той знаеше, Исус го предупреди. Петър беше разпънат с главата надолу на кръста. Също. Абсолютно всички ученици умряха така жестоко. Единственият, който почина от естествена смърт, това беше възлюбеният, който, нали, така казва и Библията, че който най-много обичаше Исус. Това беше Йоан. Знаете ли защо? Защото беше най-малки на години. Същият Йоан, който записа Евангелието от Йоан, и същият Йоан, който записа и Откровението от Йоан. Този е един и същи Йоан. За него говоря. И знаете ли, причината Йоан да умре от естествена смърт, Йоан да остане до край в живота си, същият Йоан, без да го набият, без да го дерат, така се умре от естествена смърт. Причината е заради Петър. Причината е Петър. Той е виновник. Защото Петър искаше да се изтъкне пред Исус и пред другите ученици. И каза, Исусе, чакай сега, дай да се разберем. Ти го искаш да говорим за Твоето царство, нали? Окей. Там ще има министри, там ще има заместник-министри, там ще има финансисти, те така си мислиш. Нали? Ама ето аз сега захвърлих лодките, захвърлих семейство, оставих всичко, оставих единственият ми поминък, това беше животът ми. Лодката и мрежата. За да последвам. Какво ще получа там сега? Искаше да каже, Исус, мисля, че аз най-много оставих. За разлика от другите ученици. Аз много оставих, майчи. Оставих къща, жена, лодка, риба, пазар. Това беше фирма. Днешно време се едно фирма. Обаче Исус го разкритикува. Той Петър каза, Йоан какво е оставил? Нищо. Тогава Исус се обърна към Петър и каза, Петре, знам, че много направи и правиш. Но ако аз искаше да каже Исус, животът в мен, животът и властта е в мен, аз решавам. Но ако аз искам него да го оставя жив, на тебе какво ти е? Поради тази малка причина, която Петър направи към Йоан, присъствието на Исус и на другите ученици, Исус каза, ако аз искам той да остане жив, това беше желанието на Исус и го направи. Йоан умря от естествена смърт, от старини. Защото Бог така е решил. И виждате, не само това. Той не само ни дава мисията какво да проповядваме, но той ни дава насоката какво да проповядваме. И ние казахме в това какво да проповядваме Неговото царство. Това иска Исус. Да проповядваш Неговото царство, а пък апостола казва, че Неговото царство не е ядене, не е пиене, а правда, радост и мир в Святия Дух. Неговото проповядване е точно това нещо. Правда, радост и мир. Неговото присъствие. Нека Господ Бог да ни благославя. В Матея 10 глава точно с това нещо. Призоваването на 12 ученика виждаме нещо в началото. Припомням си ги само, че отзад напред вече. Ако разбирате какво правя. В началото от 1 до 10 вървях. Сега виждате ли, че ги повтарям обаче отзад напред нарочно, за да ги припомним наново. И стигнахме отново при първа точка. Призоваването на учениците. По същият начин Исус призова и нас, самите нас. Еди коя си година, еди коя си дата. Бог каза, да, ти си родена еди коя си дата. Но на еди коя си година аз те чакам в моята църква. И просто ти казваш, айде идем да видим какво е там. За Рождество Христово ушким. Не е ушким. Просто е дошъл денят ти. Призивът ти. Да дълдиш нищо при Исус. Както аз така го направих. Ето вижте. Жена ми вика, идва бе. И има време. Той Господ знае. Когато му дойде реда, той знае.
И аз, знаете ли, много се шегувах. 5 минути преди да дойде Исус за църквата, аз ще се покая. Викам, Елена, няма проблем. Тя вика, ама ти не знаеш кога ще бъдат тези последните 5 минути. Обаче на едно Рождество Христово през 91 година покани ма. Вика, ела, платих ти вече. 5 лева ли беше, 2 лева ли входа, защото за храната кебабчета има. Викам, добре, ще ми има ядени, ще дода. И наистина отидах. Аз гледах като теле в железница, аз не знаех какво става. Пеят, скачат, прегръщат се, викам, леле, те много се целуват, каква е тази любов, каква е тази обич, бе? Аз се чудих. Но същата вечер и се смахвана за якичката е така. Просто усетих неговата ръка, усетих неговата любов. И само чаках пастора да каже, иска ли някой да приеме Исус. Аз и моя жена Христо веднага скочихме като тапи. Първите. А отидах уж за кебабчета. Нали? Така че Бог разполага с всеки един. И когато дойде времето за призива, ти ще го усетиш, Бог ще ти го даде. Нека Господ Бог да не благославя. Аз не искам да продължавам с 11 глава, ще оставим така на този етап, но забързо само да си ги припомним. Призоваването на 12 ученика дава им власт. Казва, ето, давам ви власт, демони изгонвайте, спасявайте, изцелявайте. Но инструкции. До евреите само да идите. Нямате работа с езичничка. Докато днес Бог има работа с езичника. Остави малко на страна еврейския народ. Той ще се върне пак към него. Има време обаче. Но за сега, както апостол Павел казва, по благодат сте спасени. 2 глава на Ефесяни. Точно това е благодатта върху езичника, върху... Ние сме езичниците. Бог излея особена благодат и ние сме го приели за личен спасител. Благодатта ни е помогнала и продължава да ни помага. Не, че еврейския народ няма благодат. Има. Ако няма тази благодат сега в Израел, с Палестина те ще се изтрепят. Но има благодат върху Израел в момента. Така че, когато говорим за проповядване, ние трябва да знаем, проповедта ни трябва да бъде за небесното царство. И не само това, но трябва да имаме инструкции. Тоест, да имаме някакво направление, да имаме някакъв вътрешен устав, вътре в мен. За мен си, от Исус. Това са неговите инструкции. Не прелюбодействай, не кради, не пожелавай, не отвръщай зло за зло. Напротив, казва, благослави и обичай. Това са вътрешни инструкции, които Бог полага чрез своето слово и чрез своя дух в нас. Нека Господ Бог да ни благослави. В името на Исус Христос можем да се помолим. Татко, ние сме ти благодарни за тази вечер. И аз те умолявам божествена мъдрост върху всеки един. Отново, нека Господи свободно да изслушаме материала. Отново нека да прегледаме уроците си. И отново те моля за тези, които не са успели да влезнат в урока. Моля те, Татко, благодат върху всеки един, за да могат да влезнат в училището, да си прегледат материалите. В името на Исус Отче. Аз ти благодаря за тези, които са тук тази вечер и са в лайфа на това училище Божие. Аз ти благодаря. Благослови намерението на сърцата им, благослови сърцата им, благослови вярата им, търпението им и любовта им, така защото наистина, Господи, ти си този, който се грижи за нас. И ако ти си говорил на това време на учениците, ти продължаваш да говориш на нас чрез Святия ти Дух. Благодаря ти. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Амин. Амин.